приятно да ви приветствам в празничната сватбена обстановка на ресторант Три Чучура. А повода на всички е ясен. Двама млади, дръзки и много влюбени хора твърдят, че се обичат, че са родени един за друг и че са си лика-прилика като два стръка и глика. Кръговрата на живота обаче е отредил любовта да дава път на любовта. Затова, нека всички станем прави, за да приветстваме родителите на младоженеца Владимира и Пламен Петкови. Убедена, че никой не е пропуснал да забележи, че в лицето на младоженката днес имаме една наистина превъзходна дама. Вашите аплодисменти за родителите на булката Антонета и Петър Димови. Създаването на семейство дава огромна възможност за израстване на любовта. Но това не е възможно без подкрепа. Затова традицията е отредила специално място на двама души. Кумуват Мирела Николова и Пламен Симеонов. Която дарява живот. Тя не е само метафичността. Любовта е безгранична и вечна. Техните пътища се преплетоха и те решиха да задържат вълшебният миг за винаги, подарявайки си семейство, създадено с любов. Дами и господа, уважаеми гости, скъпи родители, на вашето внимание най-младата двойка на град Раднево, Ваня и Даниел Петкови. Години толкова, кога съм дом. Сега не може нищо да ме спре. До теб ще бъда, до че се последен. Аз искам твоят свят да разбере, че няма повече да бъда беден. Скъпи младоженци, пред вас е белоснежната пътека на нравствената чистота и безпорочност. Над нея са ленките на живота. Всяка лента е символ на нещо свято. Нека любовта ви един към друг, чувствата ви един към друг бъдат открити и чисти като утринна роса. Това символизира бялата лента. Нека любовта ви бъде вечна, както е вечен червеният цвят на нашата кръв. Моля, преминете по червената лента. Нека небето над вас бъде безоблачно и чисто, за да отгледате вашите деца в един прекрасен и мирен свят. И застанахте пред тези, които са ви дарили живот. Вашите родители. Я излез, маля, да видиш какви ти гости дохождат. Твоето чедо своите изгоре при теб е довело. И аз стани, молко, майко, отвори порти широки да видиш какво добро иде. Какво добро иде, още по-добро води. Гълъб иде, гълъбица води.
син си идва, снахица довежда. Скъпи младоженци, сладки и солени са житейските уроци, скъпи младоженци, и пътят не е лек. Но нека първите золци да са с мед, подадени с много любов от майчина ръка. Следващите два залъка да са със сол, с което искаме да ви покажем, че всичко в живота се постига с труд и упоритост. До днес всеки един от вас вървеше по своя пътека, но вашата любов, взаимно уважение и доверие ви сляха в един общ път. Пътят на семейството. Днес вие свързахте сърцата и съдбите си и така направихте поклон пред живота. Семейството винаги е било стоплено, изгрявано от светлината и топлината на огъня. Нека този огън от родовото огнище, озарил се от блясъкът на влюбените ви очи, ви води по пътеката на семейното щастие и през огъня по щастливия път на живота бъдете винаги заедно. Порасна синчето ти мале, свой дом иска да създаде, свое огнище да запали, стопанка сам да избере. Дай, мале, от твоето огнище, дай от твоята обич голяма, огънче и в своя дом да запали. Вземи невесто този огън и помни, че на него мъжът ти примръзнали пръсти ще грее и на него бебешки пелени ще сушиш. Не позволявай вятър да го повее, не позволявай пепел да го посипе и помни, че този огън ти ще дадеш и на своята снаха. Казват, че любовта е като виното. С годините ставала по-хубава. Но кой го знае това по-добре от бащите? Затова сега ще помоля свекъра да налея по глътка вино. Кумовете, ако обичате, сега е време за първата наздравица между кумовете и младоженците. Между кумовете и младоженците, но аз искам да питам куме, обещаваш ли да пиеш до дъно? Обещаваш ли, живо на камерата? Обещавам да пия до дъно. Ами на здраве за младоженците! И сега чупете! На колкото парчета се щупиха толкова момиченца и момченца във вашия дом. И често да ви кажа, скъпи гости, за пръв път виждам такъв кум. Никога до сега никой не си беше изпълнил обещанието. Никой до сега не беше бил до дъно. Само този кум да му се не пише никога. И сега вашите аплодисменти за семейство Петкови към тържествената на булката с пожелание точно по това платно и тя да посрещне своята снаха. Вашите аплодисменти за двете майки и нашата прекрасна чаровна младоженка. Благодаря ви за подкрепата, скъпи приятели. Искрено се надявам, че ще си изкарате страхотно тук на сватбеното тържество на семейство Петкови. Заедно с вас ще бъдем аз, Таня Михайлова, и моят колега Диджей Мони. Пожелавам на всички много усмивки, ръцете
скъпи. Така, само че скъпи, какво ти кажа, аз имам 20 годишен своя живот, това, че ти отчупи богачета, може да се каже колко? Малко по-голямо бърдженци, къде? 70 на 30. Не, аз мога да му кажа нещо, че за щастлив семейен живот са нужни само 3 думи. От личен опит ти го казвам. И те са знаеш какви? Права си скъпа. И сега от нашите прекрасни кумове имам удоволствието да ви поканя на първото браво, те наречено кумско хоро, което ще бъде поведено именно от кумовете.